Будилница на таланти откри клубът по уеб дизайн в професионалната гимназия Иван Хаджиенов. Изложението е част от програмата, посветена на патронния празник на училището. Честванията на патронния празник влизат в различни конкурси. Днес в откриването на изложението своите награди получиха и победителите в конкурса «Моето училище в снимки и клипове». От снимките бяха наградени 4, а авторите на единствения клип, който участва в конкурса, коментираха произведението си така. Клип с общи снимки от двамата. В изложението по мултимедийни презентации се включват изработените от клуба по уеб дизайн, както и някои от презентациите на ученици от училището, правени по друг повод. Това, към което сме се ориентирали, е създаването на сайт на училището. Много амбициозно и мисля, че се получи. Първия в града електронен дневник го направихме ние, това е факт. С този сайт участвахме на Олимпиадата по информационни технологии и другата сфера, в която децата се развиват, това е създаването на мултимедийни презентации. Това са анимации, презентации с PowerPoint, с флаш и така нататък. В изложението участваше и презентация на сайта на училището, изработен от Недислав Стойчев. А ние вървим след тях, от миналото, през настоящето, към бъдещето. Не само заради себе си, но и заради своите деца. Уважаеми гости, преподаватели, ученици, нека да открием дневката, посветена на 85-годишния юбилей на нашето училище. Давам думата на директора на нашето училище, инженер Томи Димитров, да направи това. Но в тия 85 години нашето училище като една институция се е превърнало в нещо много по-значимо. Това е силно наградено. На нейните снимки и всякаква интересна за вас информация. Сега искам да ви покажа хората, които се крият за целият този труд, който виждате в сайта, защото те в повечето случаи остават незабелязани. Това е екипа на клуб Web Design. Набързо ще ги кажа, ще ги помоля тук да излязат. Недислав и Христо Топалов от 12-та, Нуркиен от 12-та, Кристина Италиан от 11-та, Милени Мирослав 10-та, Христо Сарай, Станимир Тодор, Николай Екатерина Пламена от 9-та, Христо Николай от 8-та. Поколенията с автор Самуил Попов от 10-та. И Георги Даскалов от 12-та.